Къде да оставиш кучето си да бъде куче, ако не в гората? Ако живееш в града, разходките сред природата са си разнообразие от ежедневието, определено. Защото в градски условия те са свързани с повече ограничения, което е разбираемо предвид натоварената среда, многото хора, кучета, превозни средства, движение, шум и всичко това в комбинация с ограничено от повода движение. Защото да не забравяме, че той е задължителен, освен че е необходим за безопасността на всички. И изобщо градските разходки са свързани с ограничения като цяло. Не тук, не там, докато сред природата е друго. Като цяло си признавам, че изобщо не съм привърженик на разходките в стил кучето ми да е постоянно фокусирано и ангажирано с мен. Да, заедно сме, стоим близо един до друг, не се запиляваме без да знаем кой къде е, обръщаме си внимание, но и искам кучето ми да е свободно да прави неща, които му харесват. Оставям го да души колкото време му е необходимо в една точка, да гази в локви, да пие вода от реката, да копае дупки, да се търкаля в тревата, в снега, че дори се е случило и в нещо не толкова приятно. Изобщо да се радва на истинските удоволствия в неговия живот и да бъде оставено да бъде куче. Като цяло искам разходката на кучето да е за него, да й се наслади напълно. И за това то трябва да има свобода на движение, за да може да подуши и изследва, без да бъде дърпано и подканяно непрекъснато да продължава напред. Разбира се, безопасността е на първо място и не бих го оставила да направи нещо, което може да навреди на него или на околните. Но когато се пребориш с поривите си да контролираш всичко, което кучето прави, ще се изненадаш колко обогатяващо и удовлетворяващо е това не само за кучето, но и за теб самия. И тия разходки са един прост, но много ефективен начин да осигуриш на кучето си така необходимата почивка от натоварения човешки свят и да се освободи от стреса, да се отпусне, да изследва и да възприема за обикалящата го среда със собствено темпо. Ти осмеляваш ли се да пуснеш свободно кучето си в гората или на полето? Подели ми в коментар, ще ми е интересно да разбера. Ако нямаш такава възможност, или поне не често, утре ще ти дам идеи какво можеш да направиш вместо това. Така че не забравяй да ме последваш.